Топ 6 бюджетни вина, които може да намерите в Виноарт. Лай е едно от най-предпочитаните вина от нашите клиенти. Това е 100% монастрел, идеален за съчетаване храна и за пиене самостоятелно. Елвиджия де ла Аталая, или както всички му казват бухалчето, е органично вино от Гренаш, най-новото непопълнение, Гарначе Тинтореро от Алмаса и е превъзходно за всеки случай. Ла Планта е едно от най-емблематичните вина на Вино Арте, 100% темпранилlo от Рибера del Дуеро, прекрасно червено вино за всеки случай. Едно от най-продаваните ни вина е Хуан Хил, 100% монастрел от Хумия, плътно и сериозно вино. Хосе Париенте Совиньон Блан и Хосе Париенте Вердехо. Прекрасни представители на Руеда. Хосе Париенте Совиньон Блан е прекрасен совиньон стар свят. Вердехо е плътно, хубаво, сочно и лесно за комбиниране с морска храна вино. Разгледайте всички тези вина и още много други на сайта ни vinoarte.bg.